Тази нощ смениха времето. Още не се е родил човека, който мога ми обясни две неща. Къде са незаменимите въглехидрати и за какво продължават да сменят часа? Днеска сценария в другия тефтер. Най-динамичните боксови мачове в Пазарджик през 1991 година неизбежно започваха с фразата: "Ей, баче! Не дей ми говори като на общ работник, бе!" И на теб сега мога ти е смешно, ама истина. И как вика Денчо за Дупница: "Трудно е, баце, да се живее в такъв град, дето нема номер 2, от и всеки е номер 1. Така беше и в Пазарджик по това време. Проблема беше само един, че аз бех на 14 години и тежах нема и 50 кила. Много исках да започна да тренирам, обаче реалността беше такава, че в Пазарджик имаше само една зала, наричаше се Хебър, и в нея тренираха основно бивши възпитаници на спортното училище, които бяха петобойци, борци, щангисти и така нататък. Тук сега си представи 20 и кусур годишни мъже и едно 14 годишно хлапе, което иска да започне от някъде, не му достига самочувствие и се е натресло в тотално враждебна среда. Едно пояснение искам да направя. Ако ти си мислиш, че тогава беше като сега, отиваш пък на рецепцията и се усмихват, пък здрасти, пък как си, пък добър ден. Бате, тогава всичко беше токати, шамари и гледане на кръв. Аз тук ти говоря за това, дето ако не си на моята възраст, можеш спокойно го чукнеш в Google. Просто напиши "мутренските години в България". Ти ще ми кажеш страх и омраза в Лас Вегас, аз ще ти кажа страх в град Питсбърг, на долината на реката Мисури. Както шеговито наричахме един от най-грубите градове в България. Аз не се шегувам, когато ти казвам страх. Аз ти говоря за нещо абсолютно реално. Ако мога ти дам някаква метафора, това ще бъде когато Страхил беше едно такова коте, една шепа, и го бех закарал горе в планината. Бяха го наобиколили огромни котараци. По 7, по 8 кг, горе имаме гиганти, които при тях няма такива обноски. При тях всичко е оцеляване, бой до смърт. И за какво говорим? Говорим за това, че Страшо се научи, че той ще яде бой докато порасне. По същия начин, по който Страхил трябваше да стои там на поляната и да се докаже пред възрастните котараци, абсолютно също трябваше да го правим и ние. Отиваш, ти знаеш, че върху тебе ще бъде упражнена някаква форма на насилие. Дали ще те навикват, дали ще ядеш шамари, дали ще редиш тежести, за да си изкупиш това, че ти изобщо присъстваш в тази зала, на тебе тия работи ще ти се случват. Приятно ли е? Естествено, че не. Изгражда ли? Изгражда. Горе-долу в същия период от живота ми, летните ваканции ни пращаха горе в планината, там където се намира моята барлога Мазата Жим. И това е мястото, където станахме приятели с брат ми Стефан и една голяма компания, хлапета от цяла България, които до ден днешен сме си като брати. Какво се случваше там? Води се курорт, спокойно е, няма наркотици, улично движение не съществува и като цяло е едно семейно място, където твоите родители са спокойни, че без надзор могат да остават. Въпросът е, че този без надзор при един тинейджър се материализира моментално в живот на самотек. Остават ти една фиксирана сума пари, която естествено не е голяма, и ти казват: с това ще се храниш и тъй като няма водопровод, ще си пълниш долу вода от чучура и карай си лятото. В този момент ти ставаш изобретателен. Трудна дума, е? Изобретателността под тази... Нашата креативност и изобретателност опираше до това да отидем до съседната картофена нива, която да оберем, да си купим яйца, които да пържим с картофите, а с парите за храна да си купуваме алкохол и да се правим мармалад абсолютно всеки ден. Аз бях готвача на групата, започнахме с пържени картофи, после викам: чакай да ги разнообразя, почнах да слагам яйца вътре. Слагаш яйцата и картофите наведнъж, картофите остават сурови, яйцата изгарят, вадиш, ядеш. И един ден всички да бяхме дигнали температура. И взехме да се чудим какъв е този грип по време на лято преди ерата на COVID. И след време по-умни и опитни от нас хора ни обясниха, че всъщност от суров картоф се дига температура.
Както вече казах, водопровод нямаше, вода носихме от чучура. И тъй като беше кът, случвало се е чините да ги бършаме с вестник, после да ядеме пак в тях. Лесно ли е било това да ти го разказвам? Не! Изграждали? Определено. След някоя друга година, какво стана? Взеха ме в казарма. И там попадаме в следната ситуация. Глад, мизерия, старшина, който ни биеше и ротен, който беше твърдо убеден в своите педагогически методи, които се изразяваха в това. Какво става, моето момче? Ами боли ме пръста на крака, искам да отида да ме прегледат в лазарета. И аз свали чорапа да го видим. Никакъв лазарет, не виждам болка. И като не види болка ротния, ако щеш да умираш, аналгин. А ако верно тръгнеш да умираш, аналгин, хинин. За нас в Плевен през 1996 година антибиотиците все още не бяха открити. Приятно ли е? В никакъв случай. Изгражда ли? Изгражда. Превъртаме до 2003 година, когато бачето става емигрант. Започва да работи като общ работник, нещо, което под никаква форма не изгражда, а буквално изсмуква живота от теб. Ден след ден, ден след ден, ден след ден, лоши работни условия, малко пари, лоша храна и ти буквално ставаш страничен наблюдател на това как тялото и умът ти започват да се разкапват. Тук обаче има една особеност. До този момент в живота си ти си се изградил и си достатъчно силен тези трудности да те огънат, но да не те пречупят. Продължаваме да превъртаме, живота си тече, зор, стрес, всякакви проблеми и стигаме до 2015 година, когато бачето получава нервна криза. Тъй като е early adopter на паникатаките, той няма представа, че те се наричат така, отива в бърза помощ и там съм го разказвал в друг епизод. Записвам се по здравна каса и ми дават 6 часа при психолог. Започнах си курса, на 3-тия час психоложката ме освободи. Каза ми, че вече съм усвоил инструментите, които са ми необходими, за да се справям и от тук нататък трябва да действам сам. И сега като се замисля през 2020 година, като удари пандемията, това беше основната причина аз да не се презапасявам с тоалетна хартия. Вместо това си купих 33 мм тръба, дълга 1,20 м, пренесох се в парка и неволно, чрез видеописма до приятели, започнах YouTube канала, който в последствие стана известен като Ватос Джим. Една година по-късно, точно по средата на пандемията, в нашето семейство взехме решение аз да започна да лекувам своя посттравматичен стрес от детството чрез сесии с психолог. Точно по това време един от най-близките приятели от детството ми си отиваше и аз ходех всеки ден в болницата, което съчетано с сесиите при психолог просто беше прекалено затормозяващо за психиката ми и избрах парк. Дъжд, сняг, супер много вятър, каруца с 50 кг тежести, ти си там. Без оглед на час и атмосферни условия. Ти просто присъстваш и правиш това, което знаеш, че трябва да направиш. 212 дни без прекъсване. Дали беше лесно? В никакъв случай. Приятно? Да, една част. Сладка болка. Но по-важният въпрос е: изгражда ли? Изгражда. През това време обаче започнаха да се случват разни други работи. Моите роднини и приятели забелязаха разликата в моя характер и начина, по който съм започнал да общувам. Моментално бях обявен за труден, невъзможен за общуване и прекалено рязък. Надя ми беше леко сърдита, че съм спрял да работя с психолог. Така обяви ме за несериозен, за това, че бягам от отговорност, на което аз опитах да й обясна, че моя начин на живот, промените, които правя в хранене, в тренировки, дисциплината, която поддържам, това е моята терапия и рано или късно резултатът ще е на лице. Недоверието от всички беше страшно, но аз винаги съм бил на принципа не разказвай, а доказвай. Така и стана. Отне 4 години, но в крайна сметка всички поетапно, и приятели, и семейство, започнаха да разбират какво съм целял и защо и как съм го направил. Получавайки признание, успокои ми се душицата и живота си продължи. Завъртяха се нещата и къде покрай канала, къде по една случайност, тук в момента те питам, ти вярваш ли в случайности? Съдбата ме запозна с Иван Мрянков и компания. Здрави, прави, устремени млади хора, които не оставят стреса да ги застигне, практикувайки единствения истински лек против депресия –
познат на човечеството – движението. Което ме довежда до тезата на днешното видео и тя е, че на мъжът не му трябва терапия. Чакай преди да скочиш, ме чуй. На всеки човек в някакъв период от живота му трябва терапия. Да му намести чарковете в главата и да му даде посока, която да следва. Демек да се научи да лови риба, а не да кисне в блатото на собствените си емоции и да затъва все повече и повече. Защото най-лесното нещо на света е в продължение на няколко години ти да се опияняваш от собственото си нещастие, преговаряйки го с човек срещу себе си. Ставаш все по-слаб и неуверен и една част от тебе никога не се развива достатъчно, точно както това се наблюдава при деца, които остават до късна възраст да живеят в дома на родителите си. На жената й трябва разискване, споделяне на емоциите, а на мъжа му трябва едно единствено нещо – да бъде успешен. Но не да бъде успешен в кариера, а да бъде успешен в неща, които прави с ръцете, с ума и с тялото си. В ежедневни дейности, които го утвърждават като алфа. А алфата е закрилник, хранител, възпитател и тая ми е трудно да я кажа, умиротворител. Това беше моето честно и необразовано мнение. Кой е разбрал? Разбрал. Сега е време и аз да започна сутрешната си терапевтична сесия с помощта на група Slayer и албума им от 2015 година Repentless. Казвам ти чао, да не спираме да се движим и ще се видим в следващия епизод. До скоро! Тук е момента да спомена няколко думи за генералния спонсор, режисьор и оператор на канала Баче Стъньо. Поръчвам ми да ти кажа, че той освен с хумористична дейност в неделните епизоди, активно работи с индивидуални клиенти, на които помага да подобрят качеството си на живот чрез дребни промени в ежедневните си навици. Процесът е строго индивидуален и поверителността е гарантирана. Стига, естествено, ти да не искаш да разказваш, тогава можем да го заснемем и на епизод. За повече подробности посети vatosgym.com. И лайквай, не се прави.